Здравейте всички, които ме гледат. Аз съм Леко. И днес играем, всъщност искам да покажа един хубав, лично от мен признат сървър, наречен Suplex. Той е много хубав, интересен, с хубави минигри. Разбира се, виждате, има Faction, Piston, Skubok, Creative 2, Creative 1, Schoolers, Build Battle, Village Defense и Survivor. И лично ми харесва това и Дракона. Както виждате, Дракона е много... Не знам как точно са го направили, но са го спипали много добре. Този сервер, признат от мен, е много добър. Направен е много деликатно с всички тези неща. Много деликатно е правен. Наистина. IP-то ще го има долу в описанието, разбира се. Да. Или ако виждате отляво, ето там, където е фреймовите ми, червените букви, отдолу виждате IP на сервера, може да го спрете и да го припишете просто. Но няма смисъл да не може. Аз ще го сложа в описанието, за да всички да се насладят на него. И да, това е общо взето. Това е Suplex, а това е от мене. И също нека да ви покажа едната игра, която е Piston. Аз доста време играя. Ето е моята къща, Piston. Тук ви пуска с диаманти неща, просто ето така. Ето едно нещо, по което работя. Тук има честичка. Ще е като платформа или голяма къща, нещо такова. Направил съм стени, просто ето така и как го подявате. Ето е една количка. Ето е още една кварц. Значи, нека да ви покажа. Пишете LARP, когато влезете, и ще ви пусне на ранг А. След това на ранг П, когато отидете на следващия левел. С, когато пак отидете. Д, Е и Ф. Аз съм на Ф лично. Има чак до Z. И да, това е. Благодаря, че гледахте. Това беше от мен и това ревю на един много хубав сервер, Suplex. Ще има линк в описанието, откъде да го вземете и да се насладите на него, както аз се наслаждавам. И нека да ви кажа, ето там, вляво на фреймовите ми, пише кой ранг ви следва, колко пари имате и до колко левела ви стигат тези квадратчета до следващия. Благодаря, че гледахте. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал. И да, чао!